Наживо ли сме? Добре. Здравейте, драги зрители! Аз съм Ево Харизмов от канал 69 за новините с главно Н. Намираме се в Париж, на живот епицентъра, зад мен е Лувъра, а тук преди броени минути се състоя една от най-грандиозните кражби на този век. Все едно гледате бандата на Ocean първа част, защото останалите не струват. Добре, че беше Джордж Клуни да ги изкари този филм. Преди броени минути тук се случи грандиозна кражба, липсват предмети на стойност 76 милиона евро. Това е средностатистическата набивка на наш българин в казино Риц. Няма толкова. Липсват предмети от времето на Наполеон Бонапарт, не наполеонките, които сте яли на село, като сте били с баба ви през лятото. Предмети на съпругата му, на братовчетка му, на чичо му, на леля му, на кучето, на стринка му и на съседа му, с който са си пили ракията късно вечер. Няма свидетели, няма и следа от бижутата, никой не знае какво се случва. Кръците са били баш обирджии, наистина професионалисти, грандиозна кражба. Влизат двама, облечени като работници за Гърджиев си синове, това не е реклама. Облечени с работнически костюми, единият е мязал малко на електротехник, другия му е бил помощник очевидно. Качват се по стълба като тази на дядови, с която се е качвал по дърветата да обира сливи, за да може после да завари ракия на село в местната казаджийница. Повтарям, няма свидетели, но все пак са забелязани, че бягат на 4 скутера, предполагаемият модел е Балканче. Свидетелите не са могли да кажат много добре. Балканче, като онова, с което е хвърчал дядови едно време, за да гони баба ви по полетата. Предполага се, че е българин, който е бил на почивка с семейството му. Жена е Сайдон, изчека малко. Предполага се, че е бил българин, който е бил на почивка с семейството му до Париж. Влезли са в Лувъра и са забелязали, че охраната са обикаляли като мухи без глави и е решило, че ще може да прибере няколко от безценните бижута. Представяте ли се, дори не са били застраховани, защото застраховката им се е сторила много скъпа. Какво по дяволите са си мислили тези хора? Обрал е бижутата, в паниката е забелязал, че охранителите имат пари в брой, взел е парите, изтеглил е 2-3 потребителски кредита на тях, но им е тъй, за да има. И след това имаме слухове, получени току-що от студиото, че обирджиите са се обадили в полицията, за да кажат, че срещу 2 милиона ще съобщят къде са бижутата. А преди няколко секунди са говорили директно с Макрон, който се е консултирал с старата баба, жена му, че срещу 20 милиона обирджиите могат да потвърдят за следващата дата, в която ще ударят Ватикана. Очаквайте включване и оттам.